Здравейте! Казвам се Мincho Kavaldzhiev и съм докторант в катедра Магнетизъм и нанотехнологии в King Abdulaziz University of Science and Technology. Дойдох в KAUST поради възможността да правя докторантура с най-последните технологии, като 3D принтери, електронни микроскопи и инструменти за наноламини. Проектът ми е свързан с разработване на наноигли, с които да са прицелени към биотехнологии и за създаване на нов тип устройства за деливърне на медикаменти. Едно от нещата, което намирам уникално в работата ми в KAUST е, че сътрудничествата между различните катедри става възпрепятствено много лесно. На обяд, примерно, може да отида с някой от математическата катедра или от биологическата и да създам колаборейшн между тях. Кампусът е разположен в посредственост до Червено море, което е с много хубава гледка през повечето време от годината, когато не е много горещо. Животът ми в KAUST е много интересен, защото както самата страна е разположена между Азия и Европа, така тук мога да експериментирам с мултинационални общности от целия свят, да вкуся различни храни или да правя неща, които са характерни или само за Азия, или само за Европа. Като например, кампуса предоставя прекрасна база за гмуркане и за всякакви водни удоволствия, които не са чак толкова разпространени в Европа. И в същото време, но самата преустройка на сградите и както е направен е много характерна за много от европейските университети. Възможностите, които KAUST предлага за тяхните студенти, е наистина неограничени. И ако сте като мен, човек, който обича предизвикателствата и научни дейности, аз ви приветствам да дойдете и опитате KAUST.